Като казвате Синтии де Македонио, това не е ли противоречие? Не. Разликата. Идва истинския син, който познава историята на Македония. Когато 1870 година Високата порта утвърждава българската екзархия и възстановява, т.е. българската екзархия, камбаните в Охрид, в Струга, във всичките населени места на Македония, Иринджа Вардарско, Тракия, Мизия, до Черно море, Битоля, навсекъде бият тържествено. Бият тържествено. Това е 1870 година. Е, на кое да вярваме сега? На нашите прадеди, на нашите корени или на нещо, което от 50 години написано на една машина и баща ми, Георги, Бог да го прости, казва така, около 40-те години, 45-та година, вика, дойдоха 46-та там година, дойдоха от Сърбия спуснати учители, идват в училището в Петрич и казват, кой е най-големия герой нова земя? И татко вика, Ботев Илевски, дай ръка с показалката, бой по ръката. Тито! Тито е най-големия герой. Е, така се вкарваше македонизма в 50-те години на миналия век в населени места като Петрич, Сандански, той тогава бил много малко населено място, Благоевград, Горна Джумая, Неврокоп и така нататък. Нещо насилствено вкарвано не носи истина. То няма как да бъде истинско, защото е насила. Оставете народу сам да се найде в песните като Биляна Платно Белеше. Биляна Платно Белеше. Как би звучала в днешно време написана на пишещата машина от 50-те години на нашите съседи? Съвсем друго. Но истинския език, слава Богу, българите са го запазили в старите песни и няма как да бъде друг, няма как да бъде някакъв нов език, някаква толкова да има такава тежест, че да надвие древното време на нашите прадеди. Няма как да се получи това. И затова напълно съм убеден и работя в полза на християнството, на нашето православие, по този начин, отхвърляйки напълно един ненужен македонизъм, който отдавна трябваше да бъде премахнат. Той не работи за самата наша съседка. Той не работи. Обаче, македонските песни, които ние толкова обичаме и ги наричаме македонски песни, всъщност те също имат претенции върху тези песни, че са техни. Ще ви кажа и за това. Никола Бадев, едно от знамената на македонските изпълнители, записвани в радиотелевизия Белград, записва една песен в 70-те години. Кажи рай, не кажи душа, кой ти нишан стори на белото лице. И в трети куплет се пее с нощи ми бяла мамо, гости панагюрци, се на бели коне. Обаче това успява да мине в Белград, в телевизията, радиотелевизия в Белград, аз го имам записа. И в по-късен етап вече цензурата вижда, че пише панагюрци. Къде е това панагюрци? Това е България. Сакън, веднага да бъде заменено с македонци. Това е част от македонизма. Част. Веднага бива заменено с македонци. А старите корени на Никола Бадев, който има паметник в Кавадарци, са от Сопот, България. При Чипровското въстание напускат нашата държава. Значи, корените са от тук. И също така на Иван Вазов пък корените са от Македония и ти са работили патриарха на българската литература. За Васка Илиева, певицата, също тяхно знаме. Нейният род е родом от Павликени, България пак, Търновско. И тези неща съм ги
научил тук от книги, прочел съм ги, видял съм, бил съм в това село Сопот, което се намира до Кавадарци, и църквата е заключена с три синджира, с три дебели синджира. И викам, оти, църквата е заключена, еми, оти. Вика, тя отдавна не работи, понеже е българска. И името. Викам, оти се казва Сопот, ами така се вика. Не е така. Бегайки пред Чипърското въстание, българите са носили своите имена и са слагали на малките селища там своите имена, своите на новите имена. И за да не би случайно под някоя икона да бъде останал надпис на български език, с една кофа вар, с една кофа вар, изтриха и бършат историята от тия 50-60 години насам. Значи, това е една долна акция, както ще спомена и за войводата Турунджев, Александър Турунджев, един от Битоля българин, който работи за християнството, за покръстването на българите там. Той бива обесен от турците на Ат пазар, на конския пазар. Има песен, написана от народа, църно му било пишено. И забележете, когато сърбите идват след 1912 година в Битоля вече, да, цяла Македония и Скопия, да казват вардарска байовина, и идват там и за една нощ накарват една група цигани с две каруци да бутнат изградения паметник от българите на Александър Турунджев, да го хвърнат на бунището, там където е Буклука. Това са истини. Това няма как. На кой да вервам аз? На кой? На героя или на каруцара? Къде в тъмното отива, събира истината и я хвърна на бунището. На кой да вярвам? Няма как да стане. Знаете ли, че правих преди доста години един филм за Леля Ванга? Да. И в началото първата серия беше за това дали Ванга е българка или македонка. И отидох в Струмица, къде намерих и родната къща. Снимахме я, където останки от родната къща. Не знам дали все още стоят. Мина доста време. И намерих нейни приятелки в Македония. Говорихме с тях. Те твърдят, че Леля Ванга е македонка. Твърдо убедени. Леля Ванга е българка. Когато вихрушката я вдигна и тя дойде в по-късен етап, вече тук в Петрич да живее, и в по-късен етап се премести на Рупите, в края, мисля, че на 70-те години, в края на 70-те, тя усещаше, че там има един голям град за ромен под земята, който беше открит след нейната смърт, 96-та година, Бог да я прости, Хераклея Синтика. Но, забележете, вечната дума на Леля Ванга, за да не спекулира никой с нея. Преди да почине, 94-та година, когато се построи храма и беше завършен, тя казва така, ще напишете, Света Петка, българска отдолу. Това е нейната заръка. Света Петка българска. Е, защо ли Леванга не каза, напишете Света Петка македонска, понеже няма такава. Няма такава. И Леля Ванга, имал съм честа да седя до тази жена, велика жена. Тя имаше такава енергия, че човек може само да изпитва страхопочитание към такъв човек, такава личност, защото тя носеше един заряд и казваше, не се карайте, не се делете. Тоест, тя нагледно показваше, че кой има интерес да остане тази граница между нас? Кой? Недоброжелателите. Тия, които не искат народа да се найде. Понеже този народ, нали се сещате, ще почне да чете. И вече ще има книги, ще има достъп до извора. Ще има... И те от това се плашат. Ами после, нали, историята ще иска... Не дай се Боже за тях, нали, да ще иска някакъв реванш, някакви... А в същото време най-голямата награда ще получи народа. Народа да може да обобщи своите песни, своите традиции, които си и език, които си приличат, които са си еднакви. И мога да спомена в края на 19 век Великото Търновско събрание за 4 гласа, за 4 гласа само, кето щяло е да бъде разговорно наречие в цяла България,
но за 4 гласа губи позиция и спечелва Търновското наречие. Това е в България. Това са нещата от по-миналия век. От по-миналия век. Нека сега да видим, предлагам вашата прекрасна песен «Балада за Леля Ванга». Да. Цял живот от себе си раздаде, живя с болката човешка ти. Дойде като вълшебна приказка във вихъра на смутно време. Леля Ванга, ти светице толкова земна, ти към всички майка беше. Твоето име бе надежда. Леля Ванга, ти олтар за всяка болка, много мъки в теб понесе, много мъки и обиди. По-добри ти искаше да бъдем, говореше ни кратко смислено. Хора всякакви, богати, бедни, пред тебе равните мълчаха. Леля Ванга, ти светице толкова земна, ти към всички майка беше. Твоето име бе надежда. Много мила, много нежна песен. А как реагира Леля Ванга, когато я чу? Самата песен записах на 11 август 95-та година и занесох песента на Рупите. Тогава имаше само касети. И Леля Ванга отгоре рече с ръката. Свидетел е председателя на фондация Ванга, Иван Драмов, адвоката Иван Драмов, един уважаван от мен приятел. Сложи отгоре ръката и след 3-4 минути казва: много арна песна! И това беше едно признание от всички нас, събрано в една песен, която успях да направя. Един поклон от всички нас, това, което е направила, приживе. Това е единствената песен, написана преди нейната кончина, също на 11 август, след една година, 96 година. Тя почина. Тук има някакво знамение, понеже аз се написах, на касетата пише: 11 август 95-та, тя почива на 11 август 96-та. Бог да я прости. Тя знаеше ли, че я делят на българка и македонка? Отговаряше ли на този въпрос? Някой питаше ли? Тя имаше чувство за хумор и повече говореше за човешките съдби между хората. Тя приемаше хора и от Македония. Да, за всички, на всички тя. Тя не ги делеше. Тя казваше така: обичайте се, бе, вие сте едно, бе. Обичайте се, радвайте се. Вие сте едно. Значи, тая граница е излишна. Ето, тя ти го казва. Мислиш ли, че там ни мразят сега толкова много? Мразят ли ни всъщност? Моля? Мразят ли ни в Северна Македония? Дали я уважават ли? Дали нас ни мразят? Дали нас ни мразят? Ама това е... Това е с много... И с изтекъл срок на годност, бих казал. Това е нещо, което нито им свърши работа, тая омраза само доведе до едно изгубено време за тях. Ние отдавна трябваше да прегърнем християнството, заедно да се движим по църковните канони. Аз съм пял 89-та година, 90-та, с техни попове, в техните църкви заедно.
войводски песни, Сърдисале, Сърдисале. И хората имат една мечта. Да се събереме, да сме заедно. И то неминуемо ще дойде деня, в който Балканите ще бъдат без граници. Ами тогава? Тогава какво ще правим, когато ние не сме подготвили самото население за това? Ще се гледаме като намръщени мачароци през ограда? На кой се сърдим? На кой? Тук няма... Бих казал, че ние сглупихме, изпуснахме толкова време да работим първо на културна основа, обменяйки състави, оркестри, певци, от татък насам, от Вардара насам, от тук натам, за да видят, че през това време тук също се е писало за Македония. Тук ние живееме с това. Ние не се дистанцираме и го правим по един благороден начин, не с шовинизъм. Не, ние ки дойдем там, ки ви тепаме, или както се разпространяват разни слухови, няма такова нещо. Народа сака да живее, иска да живее. И нека им предоставим тази възможност час по-скоро, като премахнем първо тази граница, за която ще плачат само митничарите. Никой друг. Това е много хубаво, което казахте. Добре. Как виждате бъдещето? Все пак, дали политиците ще се разберат и ще се по някакъв начин ще намерят компромис за разбирателство? И какъв трябва да е този компромис? Политиците ще намерят точния диалог, защото от страна на ВМРО съм сигурен, че знаят историята. Това съм убеден. И оттатък също политиците трябва да знаят достоверната история на Балканите. Значи процесите, които са протичали тук. Примерно, песента, която написах за 24-мата български войници, спасени в Охрид 44-та година на 14 октомври, в самата Македония е направен филм за спасението на 24-мата италиански войници. Как като изопачаваш непрекъснато историята, искаш да бъдеш препознат като добър, честен играч? Няма как да стане. Ма ние тогава сме били окупатори в Македония. Не е верно. Нищо верно. Защото камбаните още 1870 година бият за възстановяване на българска езархия. И в Битоля, и в Воден, и в Охрид, и в Струга, и в Скопие, навсекъде. Навсекъде за един народ. Моята баба Божия от Егейска Македония казваше: "Ей, сине, вика, като се каже за България, всички трепериха. Всички трепериха." Понеже в истинския смисъл на духа, на българския дух, кой не сме хванали, то не сме тепали. Но понекога това заиграване и така непристойно поведение дразни все пак добрия играч, добрия истински и творец, което отеква в мене във вид на песни. Имам мои колеги, които уважавам безкрайно. И съм пял на Гоце Фест в Скопие 2003 година, на Гоце Фест, една зала построена, отпред има табела, построена от българското правителство за земетресението в Скопие 63-та година. Големото земетресение. Не само това. Детски градини, училища, всичко. Българското правителство винаги е помагало като наш народ. Е това окупатори ли са, бе? Да пееш в залата, построена от българското правителство, примерно, най-шовинистични песни, примерно. Е това честно ли е? Не е честно. Добре, моля на финала да ни изпеете нещо по ваш избор. Ще ви изпея с удоволствие една стара войводска, патриотска хубава песна. Послушайте, патриоти,
да ви кажа словото. На Георгиев ден бе затворен, в темни църни зандани, во зандани бех затворен от проклети шпиони, от проклетите шпиони и неразбрани търговци. Искам само да кажа, че тук и в България има много малко хора, които още на времето искаха да ме въвлекат в някакви такива македонизми, но аз, слава Богу, първо прочетох книги, преди да разговарям изобщо с тях на тая тема, но разбрах, че са финансирани отвън с по 20 000 лева, с по 10 000 лева, с кълъп и сапун, на някой може да са раздали и на лъми по това време, по-бедното. И на всеки фронт тук в България, на Културин и в Тил се е работило против българщината, на което ние трябва достойно да отговаряме с творчество, с песни, с знания и това, което е записано от нашите прадеди, от книгите на Димитър Талев. Димитър Талев е едно светило с неговата четрилогия, който описва борбата на българите и вдигането на Илинденско-Преображенското въстание, на Стоян Главуша, на Султана, на Ния и на всички тези герои. Те са били, те са живи, те ги има. И тази лелеяна мечта на българите, нека най-после възкръсне в един хепи-енд за доброто на Балканите. Защото Балканите винаги ще останат бури с барут при това положение, ако Коминтерна влезе чрез подпис в Брюксел. Винаги. Много ви благодаря за този разговор. Желая ви успех и до скоро. Благодаря. Благодаря на вас, че бяхте с нас тази вечер. Останете с програмата на телевизия България 24.